Авторите са Иван Кутиков, музика, текст Джим Петерик. Песента получих няколко седмици преди обявения срок за кастинг за българската песен за Евровизия. Обадих се на страхотните момичета, които са ме наградили от Хипнотик и записахме парчето, което... Обади се ти, не се обади. И записахме парчето... Ми той ни се обади. Не, между другото, истината е, че се срещахме случайно на един италиански плаж. Да. И разтъкахме билот. Да. И играха много добре на карти, затова ги взех. И от дума на дума. Да, това е. Ето от дума на дума и други работи стават. Ако спечели финала Баку или финала тука? Ако спечели финала тука, не знам. Може би. Ще видим. Се консултираме. Рядко сме се докосвали от такъв професионализъм. С дълги крака! А ти, Ивайло? Еми, той аз имам дълги крака, така че... А като цяло песента, можем да кажем, че е дебела. Тоест няма слаби страни. Това е основното. Аз мисля, че те имат нужда малко да се разчупят, говоря за поп-фолк изпълнителите, така че едно такова участие ми е добре дошло. И е супер готино, че правят поп-музика и се забяват на такъв готин фестивал. Точно така. Можем да кажем, че не за пръв път Хипнотик защитават националната кауза. Общо взето с нашата музика много често ни се е налагало да представляваме страната и сме много горди от този факт и се надяваме така да направим и в Баку. Заедно с Ивайло. И да ни прозвучи нескромно, но аз също съм така пял на доста места по света, така че мога да кажа, че съм един своеобразен културен посланник на наша държава по целия свят. Вода, Елица и Стунджи. Да, мисля, че тук сме единодушни. Дълги крака! Не са толкова дълги, колкото нашите. Тук вече няма да ръщаме само на дълги крака. Ще вплетем и други... Ще вкараме в игра другите си козове. Но нека това бъде изненада. Нека това бъде изненада за зрителите. Всяка година. Ами на мен това ме е трети. Време. На мен това ме е трети път, така или иначе. И да спечелим, пак ще участваме. Да. Да слушат хубава българска музика. И да подкрепят хубавата българска музика. Гласувайте на 29-ти. За номер 8. За дългите крака.